Здравейте хора, аз съм Мъця, вие не сте. Добре дошли в последната ми реакция. Плачеш ли бе? Да. Това видео почва много тъжно. Ами то е много тъжно това видео. Скъпи приятели, това е последната реакция на Мартин Светославов. За близкото бъдеще, така да се каже. Може някога да правя пак реакции, но в никой случай по 2 пъти седмично и със сигурност няма да е до края на годината, защото започвам един нов проект, който би трябвало да видите в началото на декември, но не мога повече да правя реакции. Сигурно ще разкажа малко повече за това в подкаст. Еми това е. И аз мога да направя някаква друга реакция и стига толкова. Стига толкова. Минаваме напред. Спомням си, бяхме правили една реакция в моя канал преди много време, в която аз нещо на Таша казах, айде, нали, това е последната реакция. И ти даже ме попита да няма да спираш с реакциите. И аз викам, не бе, не е такова. И изведнъж гледай какво стана. Решихме да поспрем. Край с реакциите, да. Заедно го решихме, хора. И отиваме да живеем в Дубай. Стисниме бе, да, мъж ли си, какво си? Да продаваме царевица в Дубай. Точно така. Но преди това нека си изкараме за последно готино с една реакция на мен срещу 12 момичета. Там има една клапа, штръкния за последно. Ма готино ли това? Аз не съм го гледал. То аз участвам, така че да. Чакай бе, чакай. Я дай аз да си я чукна. Това нали е последния. Нали е последното такова видео. Не за винаги, надявам се, но трябва аз да го направя. Жори, държи го това. Хайде. Така, Мъци срещу 12 момичета. Но преди да започнем, искам да благодаря за последно на спонсора на днешното видео, Сладкарници Неделя. Чакай, за последно на спонсора няма да благодарим, те са спонсори дългосрочно. Ние обичаме Сладкарници Неделя. Да. Така че за последно в реакция да благодаря. Нещо. Контента спира, рекламите продължават и спонсорствата. Бе, това е най-сладкото. Наистина е сладко черното кадифе, мамка му. Черно кадифе. Айде да почваме да ядеме и да реагираме. Пробвайте черно кадифе от Сладкарници Неделя, или червено кадифе, или някои от останалите им много и много вкусни торти. Или японска мача, което е като черното и червеното кадифе, само че се казва мача и е зелено. Здравейте, дами и господа! Предстои нещо нечувано. Вау! Какво се правиш? Някой срещу 12 момичета, никъде не съм го чувал преди. Значи не стига, че съм те представил в така светлина, че си някаква ебахти легендата. Другия път ще кажа, тук един смутаняк ще излезе срещу няколко момичета, всичките ще го преебат и ще видим как се чувстваш. То не е истина! Кое не е истина? Първо, че съм смутаняк, съм излезнал и всички са ме преебали. Това не е вярно. Добре, ама ето, защото никой не е очаквал, че ти ще излезе срещу 12 момичета и затова съм казал нещо нечувано. Пък имам екип, който ти преди малко каза, който ми разписва интро, първи, втори, трети кръг нататък, който аз просто отивам, записвам voice-overите. Значи ти си просто едно лице там, Аз съм просто едно лице, да. Но тоест това не са твои видеа, ти просто отиваш там, кажеш нещо и си тръгваш. Така излиза. Значи да дойде екипа да реагирам. Ти обработваш ли си сам видеата, бе, Калов? Отскоро не, обаче години наред си обработвах сам видеата. В най-златните си години. Аз мога и аз да го обработя това, но съм решил да го дам на специалисти, които ще го направят добре това видео. И ще изглежда адекватно, защото аз това интро няма да мога да го направя, аз не знам ни субтитри как да сложа. Ние ще се скараме по време на тая реакция. Ще се скараме? Да, защото това видео за нищо не става, човек. Ти си в него нормално. Айде си правим биф. Няма да се скараме, няма да си правим биф. Ще направим изкуствен биф. Добре, ама аз така няма да знам кога е изкуствен и кога е станал истински. Ти искаш да се превърне в истински, това го разбирам. Не искам да се карам с тебе. Понякога ми идва, но не искам. Давай, пускай. Започва вторият уникален епизод от поредицата 1 срещу 12. Пред вас застава не кой да е, а Мартин Светославов. Супер! Той е известен като Мартин Светославов, затова нека така да го представим. Ето го, Димитър Ковачев! Това е фънки. Знам, че е фънки. Като чуеш Димитър Ковачев, ще се сетиш ли за фънки? Да, на много места са го представили като Димитър Ковачев. Или Димитър Ковачев фънки. Сега отиваме на концерт на Влади Ампов. Графа. Георги Милчев. Гонзо. Не се прави така. Ма защо да не се прави така? Защото Мартин Светославов Мъци. Аз съм го казал след това. Те хората най-вероятно са го гледали по-известен като Мъци. Я чакай да видим с какво е известен. Той е известен ютубър, влогър и инфлуенсър.
Което е едно и също в общи линии. Ютубър, влогър, добре. Контент креатор, правач на клипове, създател на съдържание. Защо не продължихте? Защото не сметнах, че е нужно да продължаваме. Не сметна. Аз мислех, че някой ти пише сценарий тук. Да. Значи, то в сценария го имало и още 12 мои длъжности. Да, имаше и Жиго в Дубай, ама реших да го спеста, защото нали казахме на хората, че ходим за царевица, там и да не стане пък някаква. Пък и ние трябва да се подкрепяме. Обича да пише и е познат още като Мъци. Той не е известен като Мъци, той между другото е познат и като Мъци, но това не е основният начин, по който го знаят хората. Много трудно се прави бив с тебе, да знаеш. Да, защото аз съм чил човек. Изправяме Мъци срещу 12 готини мацки и едно купераче, за да видим кой е неговият тип. Може ли да разговаря свободно с тях? Искате ли тройка с сестра ти? Така, сега нормално ли е да говориш така на момичета? Значи постоянно... Нормално ли е така да говориш, че на момичета да искаш да правиш тройки в ефир? Постоянно ми се говореше в ухото какво да казвам на тия момичета, аз нямах думата за една секунда, освен веднъж, когато ми писна и си махнах това. Значи, първото, което аз имам една забележка към тебе, защото концепцията на това видео е ти да казваш абсолютно всичко, което ние ти казваме в слушалката. И аз нещо ще казвам, нали не ти е проблем, че съм застанал като гей и ти си. Нали не ти е проблем, че Иван е застанал като гей? Чакай не спойвай, ще стигаме до това. Те хората най-вероятно са го гледали, пак казвам. Това е провалена мисия. Значи, вие разбирате ли какво е да имаш една слушалка в ухото, момичето срещу тебе да ти говори, а на тази слушалка 5 ретарда вгоре в апаратната да не спират да говорят един през друг и най-вече Анди. Той не се спираше да говори, аз не мога да чуя какво се говори в ухото ми. В първия епизод Елеонор срещу момчетата ти беше... Тогава всичко беше различно. Кое беше различно? Ти като че ли не говориш и тъпоти? Ама ти като не си там, другите са ретарди, господин. Всичко. Не бе, дайте ми инструкция да я изпълна и минаваме натам. Вие говорихте един през друг, айде да не го приемеш като лична нападка. Не сме говорили един през друг. Един през друг не сме говорили. То ние няма как да говорим един през друг, защото микрофона е един. Аз казвам нещо, някой друг взима микрофона, казва друго. Ама нещо. Ти докато казваш нещо, до тебе Анди седи. Не, бъкни в газа, брат! И аз не знам кое от двете да направя. Правиш и двете. Да. Така, я да видим за какво точно става въпрос. Ще скипнем частите, в които ги одобрявам или... Що? Те са много интересни. Изши да седиме 40 минути тук. Да влизам ли? Да, заповядай. Аз си говоря сам, защото съм малко луд, точно като мама. Тя е прекрасна. Тук да кажа, че те са ме инструктирали да говоря всичките тия неща. Не намирам мама за прекрасна. Шегувам се. Да знаете, че не се държа като невменяем по свое собствено желание. Аз не мога да разбера какъв ти е проблема при положение, че това е концепцията. Ти си изявил желание да участваш, видя как е първия клип с Елеонор и сега тук. Ама ти постоянно ми говореха в слушалката, че е късно и знаех какво да направя, дали да я бръкна в газа или какво. То много хубаво се получи, ама наистина имаше моменти, в които не можех да се концентрирам едновременно върху собствените си мисли, да слушам момичето срещу мен и да слушам вас и накрая даже си махнах слушалката за малко. Значи ние на Елеонор говорихме много повече отколкото на теб. Само казвам. Може би на мен не е имало нужда. Дай пак да се поздравим. Що да не влезнеш в столчето? Ами знам ли? Пък и това да не е врата. Ето това не са ми го казвали те. Аз съм сам забавен. Обаче виж Веселка как също влиза в хумора. Ще влезе тя Веселка е много широко скроена, така че... Ма тя на това столче се е побирала. Аз едва се побирам. Ма виж сега Веселка пък е плюс сайз, но е далече от това да не се побира в столове. Не знам защо така я дискриминираш. Защото съм лош човек. Въпросът е дали ще излезнеш. Въпросът е дали ще излезнеш. Ще излезна, ти ще ми помогнеш. Ще помогна с каквото мога, разбира се. Аз много обичам да помагам на хората, точно като мама, тя е същата. С мама ли се сравняваш? Ма така като ни погледна в общия кадър, който е много зле центриран, но така като ни погледна и Веселка е много по-голяма от мен. Аз съм като джудженце до нея. Защо така я дискриминираш? По-общо има това. По-общо имаш. Между другото ми приличаше на лахичка с този аутфит. Аз ли? Веселка. Елхичка? Елхичка, да. Защото някаква зелена, долу все едно е пънче и зелено отгоре. Такова виж как е разперено. И все едно ходеш, ще е елхичка. И отдолу можеш да вадиш подаръци. Да. С мама ли се сравняваш? Не се сравнявам. Теб те сравнявам. Теб те сравнявам с мама, защото тя е прекрасна. А приличам на майка ти. Почти. Тя е по-хубава. Тя е по-хубава. Извинявай, дума по дума за сега казвам всичко. Ма той има много неща, де са изрязани, да ти си казва. Аз затова споделям на хората. О, да, има и много изрязани неща. Но те изобщо не са забавни или нещо такова. Не са най-забавните неща изрязани, но има много изрязани неща. Нищо. Ти ще ми кажеш как да стана по-хубава и като нея.
Нямам Без теб. Тебе някой да те отвичаше е много трудно. Ето сега това защо го казва. Момичето, представяш си да го беше приело на сериозно. Аз ли съм го казал? Това е стил на Анди, той си го е казал. Значи случва се отделно от тебе, някой друг снима, Да, ти съм нямаш чист. никаква политическа отговорност. Аз съм чист. Чист си, тия сега да ти направят един кръвен тест. Какво? Кажи какво. Не, ще видим. Кажи пред хората какво. Значи най-малкото няма нужда да правят нова дупка с иглата, защото вече има такава. Какво? Казах, че си наркоман. Глупости. Много ще е трудно някой да обича теб. Твърдиш ли го? Намеквам го. Намеквам го. Много непрофесионално. Какво е това тук? Защото е важно да бъдем забавни. И на нас да ни е смешно понякога. Аз така или иначе, забелязали ли сте колко трудно се смея? И се усмихвам даже. Аз не съм някой лигло. Аз не съм. Аз съм много сериозен мъж. Браво. Мама прави много готини намеци, аз не съм толкова добър в тях, но мама е прекрасна. Ти също, но мама Благодаря. е по-прекрасна. Благодаря, нищо. Затвори си устата, мъци. Чакам инструкция, ама вие или говорите всичките един през друг или нищо не Какво казвате? чакаш инструкции? Значи, как си биеш мненията през 2 минути? Преди малко ние сме ти надули главата с неща, а сега Това чакал малко инструкции. Давай са, ето, нали, дали сме ти поле за изява, импровизирай. И вятъра, косите. Ти, така ли се чакате инструкции, да стане някакво нормално? Ти... Ще чакам някой да ми каже нещо, аз веднага да го изстрелям. Защото до сега солите, тя го приема и Къде изведнъж... сме солили, бе? Трудно някой ще те обича тебе, няма да можеш да излезнеш от стола, някакви такива неща и накрая ме оставяте сам да се оправям с момичето в неловката ситуация. Това е идеята, да видим дали ще се измъкнеш. Не мога, мама си държеше така устата и беше прекрасна така, а пък и след 11 няма роднини. Аз не съм сигурна дали И чаках една муха да ми влезне. Чакай една муха да не влезне. Браво. Ти не си седял с такъв бръмбър в ухото, но не се чува толкова добре. Да, бе, аз и сигурен като съм. цяло разбирам много по-различни нещата, които ми се говорят. То идеята на това беше, че иначе трябва да го правим с AirPods, нали, за да се чува по-добре, ама като сложиш един AirPods, то се вижда от отсрещния човек и не седи професионално и затова решихме и купихме бръмбари и ги сложихме и да. Купили сте бръмбари? Да. А после убихте ли? Те се размножили вече в ухото ти, така че... Да, това да знаете, че такава е концепцията, защото май не обяснихме преди това, но момичетата срещу мене не знаят, че някой ми говори на слушалка, защото тази слушалка се пъха много навътре в ухото и изобщо не се вижда. Аз не виждам мухи. Ами да, защото всичките вече влязоха в устата ми. Значи няма какво да влезе още. Без да казваш нищо, просто си сменете местата. Ха-ха-ха-ха. Много смешно, мъци стана от стола. Какъв съм комик. Искаш да сменим местата? А що не пробваш да ме изместиш направо? Подуши стола след като стане. Ела по-близко. Кажи, Не изкъпах се преди да дойда. как си личи? Не си личи. Кажи, малко мирише махло. Що въздъхваш така? Как? Сега е тук? Да бе, да, сега тука. Така си дишам. Пречи ли ти, че съм застанал като гей? Пречи ли ти, че Йоан е застанал като гейма, ти не го виждаш? Това можеше да го махнат, не знам защо са го оставили. Избраши си устата, оплю се. Не съм. И имаш пяна, не знам защо. Да, защото имам бяс. За тия лапсуси може да се режат, нали? Има монтаж. Сега то е какъв е доста проблем? груб, ама... Какъв е проблема? Аз преди малко направих един лапсус, ама това ние па не мога да сме перфектни навсякъде, мамка му. Да бе, обаче, твоя лапсус след това не започна изречението отново и те нямаше как да го отрежат или го започна. Абе, можеше и в този случай да го отрежат, можеше и тук. Не знам защо така са го оставили. Не допринася по никакъв начин за видеото, просто се опитвам да кажа нещо 3 пъти и успявам чак на третия. Много тънки неща търсиш, защото няма за какво друго да се хванеш. О, има 1000 неща, за които да се хвана, но не искам да те обида. Давай. Тоя пот да го измият нещо преди да започнем, защото е доста бежав. Значи, аз съм платил една шапка с пари за това студио и когато оговорихме студиото, казаха, че имат бял фон, бял пот и така нататък. При положение, че скъп приятел го каза, който искаме да поздравяваме, той е Бабуеб. Да, отиваме 2 часа преди снимки да сетнем нещата. Опъва се това платно и се вижда, че е мръсно. И аз какво да направя? Аз няма как, то просто си е замърсено. Но пак мисля, че не е нужно да се хващаш за някакви такива неща, защото в България са ясно там сайдмен, майдмен, хората в Америка, които правят такъв вид концепции, те разполагат с много повече пари, защото нали, ютуберите в Америка изкарват много повече от нас. Имат по-голями аудитории, защото ги гледат цял свят, монетизацията им е много по-висока от нашите и така нататък. Могат да си позволят да има чист пода. Могат да си позволят
бива да има чист пода, така. Ние... Въпреки, че аз смятам, че нещо такова е пак доста голяма инвестиция за такъв проект. И пак не знам къде би било адекватно да се снима. Защото студията, които са, нали, такива огромни, с високи тавани, с професионално осветление, я разполагат с бяла стена, нали, с бял пот, нали, да можеш да си го сетнеш както искаш, са много малко в България и това е едно от тях. Но мен така ми харесва. А пречи ли ти, че аз съм застанал така? Като това поза на гей ли е? Да. Така твърдят, да. Така твърдят. Тебе тук в твоите реакции ти си постоянно аз обичам мъже, аз такова тук целуваш ме, това онова. Целувам ние те. сме гей двойка, това онова. Аз го казвам това. Да. Аз го казвам това. Хората напишат в коментарите. Хора, ти си... я напишете. Докато го така правиш, прави. я продължавай да го правиш това. Ето, виждате ли Ела, това харесва? продължава. Не, мене много ми харесва. Я продължавай да го правиш това. Така, напишете кой от двама ни се държи повече като гей. В моите реакции, аз в момента те имитирам тебе, защото съм добър актьор. Тук аз ти казвам, да, ти така твърдят. Кой твърди така? Ти искаш да пребеш продукцията в момента и да видят хората, че... Продукцията и без мен е на дъното. Да, така е. Това е малко гейско, но Така нарочно е, да. го направих така. Това е положението. Между Извинявам се, другото- че съм те вкарал в видео, което има 200 000 гледания за една седмица. Повече преди- няма да ти го причинявам. преди Ти си правех- свикнал на много... Преди много правих за high един level ден гледания. по толкова, но искам да ти кажа съвсем сериозно, че наистина съм много горд с това, което си направил. Благодаря. Не се шегувам, това са много професионално направени видеа и много се радвам, че си успял да се вземеш с организацията на нещата, с студиото, с екипа, с всичко това, защото наистина е много професионално. Много се гордея с това, което си направил. Браво, брат. Благодаря. Ела, да те го изтегля с тебе. Не, то идеята Понякога да казваме истината, освен плюенето, но ще продължавам да го плюя, защото това е реакция. Естествено, Но все пак искам да знаеш, че правиме биф. Не бе, идеята на такива неща е, ти знаеш, че ние искаме с тебе да дигнем левел в YouTube като качество, като контент и така нататък, нали, да са някакви по-разнообразни видеа, които да ни доставят повече кефи на нас. Защото то, нали, ние сега тук седиме на две столчета, коментираме това, но ние го правиме за моят канал 2 пъти седмично, за твой канал 2 пъти седмично, отделно чолето, молето и там. И просто много еднотипност се насъбира, което, нали, ние искаме да го избегнем вече да правим. Но идеята е, че на такъв тип проект наистина организацията е много голяма, защото тук сме имали буквално 8 или 9 човека екип, 7 камери, наем на студио, те хора да ги вкараш, после организираш 12 човека, които между другото са много несериозни, те хората не знаят. Трябваше да са, може би, около 20 момичета. В последния момент дойдоха само 12 или 13, не помня, и се получи това. В смисъл, много трудно може да се разчита на хора, които не познаваш и са оговорени и сказали да, ще дойда, защото тях им е сета. Тя не ги интересува, че ти си сложил една шапка с пари там, че искаш да се получи добре. И те са някакви сета и не дойдоха и затова концепциите се получиха по 12. С момчетата е същото. Приятели, които казаха, че ще дойдат, в последния момент казаха, ние сме на кръщане, няма да мога да дойме. Деня на снимките. Хубаво е да знаеш кои са ти приятели. Не 4 мои приятели, ами една групичка от 4 приятели, които искаха да участват. Тя е, че така се изненадах, че имаш 4 приятели. Не, нямам толкова, аз съм скромно момче. Ма не бе, то на човек му трябва един. Застраховаш ли се в момента? Дай си продължим с бифа. И ако се появи втори, ще го убия. Като го заговорихме за убийства, съвсем скоро може да очаквате да пусна на приордър моя... Не бе, спокойно. Да, че се притесних. Моя коледен психотрилър Демонът от Панагюрище. Влезте в Конданс, завъртете колелото, спечелете нещо, влезте в нашия имейл бюлетин, защото първите, които разберат за това, ще бъдат тези от имейл бюлетина и те ще получат мейл, така че може да си вземете някакъв мърч, да спечелите нещо от нашото колело на късмета в Конданс. Чай си покажа панталоните, че те много добре върват, а никога не ги показвам. Айде сега да продължаваме с реакцията. Кой твърди така? Това съм аз, това е моята същност. Това е моята същност. И мама го цени. Мама го цени. Ама забелязваш аз тук как искам да те закопая за това, че преди малко си ми казал, че аз съм застанал като гей. Ей, какъв си отмъстителен, Какъв ти съм си белка. лошко. Аз съм много непослушен. Лошко ли каза? Лошко. Аз и това е много сладко. Лошко. Не ми говори сега толкова мило сладко, защото в момента сме в биф кампания. Много е простак. Биф кампания. Даже ми залипсва, може да ме гушнеш в скута ти, седно си ми майка. Много ми стана студено. Може ли да ме гушнеш в скута ти, седно си ми майка? В скута ми? Да. Заповядай. Ето. Аз имам големи ръкави. Ама като дядо Коледа е. Тук не очакваше, че тя се съгласи ли какво? Защото тя е лайти.
Защото имах няколко притеснения. Първо, виждал съм как Котарачето и Веселка сядат на едно легло и то се чупи. Онова е легло. Това е столче. То е един футьол, който, айде, в съседната стая няма да хода да го взимам, но се притеснявах да не би. Аз понеже съм малко по-тежък, Веселка е малко по-тежка от мен и се притеснявах, ако седнеме и двамата на този стол, дали ще ни издържи. Ама спокойно, тук идва мисълта, моята мисъл на тая професионална продукция и съм проверил, че столовете издържат до 200 кг. Вие бяхте 198, така че всичко е точно. И другото беше, че не знаех дали няма да и натежа да седна в нея. Това е риска на професията. Да, наистина, ние сме в Дубай, така нататък. А пък третото, не знаех дали ще й бъде комфортно, защото това е някаква голяма физическа близост, на която не съм сигурен, че съм способен с Веселка. Иначе ти постоянно ме гушкаш, казваш, ние сме гей двойка, така нататък. Това е ясно, аз съм ти свикнал на тебе вече. Седи в нея и почни да си смучиш пръста и Палец. даваш бебешки закавици. Палеца, вика. Да. А вчера какво ни говореше? Сега някак си трябва, само една секунда, ще гледам да не те притисна. Направо си легна върху мен. Така се опитвам. Мама така ли правеше? Да, като беше бебе преди 50 години. Това не дойде от никъде. В смисъл, казахте ми да си смуча пръста, това е моя импровизация. Приемам похвали. Благодаря. Кажи, че си гладен и искаш да те кърми. Ох, не Гладен мога, съм, детето. можеш ли да ме накърмиш? Обърни се и ще го направя. Тук си застанал Леонардо Ди Каприо да те рисува, бати. Питай какво мисли за пиратите. Какво мислиш за периодите? Това е на английски цикъл. Какво мислиш за цикъла? Тук сега сигурно ти е било странно, като не си ме чул, че съм ти казал пиратите и Не, период. чух, че каза пирати, обаче не разбрах смисъла от това и не разбрах защо искаш да я питам това и как ще се получи забавно и затова го направих на по-свежо. Защо пита това? Защото да има нещо рандъм. Просто от нищо как си говори, ти да питаш какво мислиш за пиратите, да видим тя как ще отговори на въпроса, нали да се зачудили откъде е дошъл този въпрос, да я поставим в някаква неудобна ситуация. Но трябва да признаеш, че за цикъла се получи малко по-забавно. Аз не съм разбрал изобщо, че виж, че дай ти повтарям, пиратите. Пиратите? Не, на мъжете. Смятам, че имат нуждата от това да имат цикъл. Смяташ, че имаме нужда от това да имаме цикъл? Защо? Ами, защото ще ви направи малко по-чувствителни. Ти си сексист. Защо? Тази среща приключи. Довиждане. Това си го реших да го направя. Защото, да знаете, ще ви кажем някои неща от кухнята, така да се каже. Има си някакъв диапазон, в който трябва да влизат тези срещи, времеви диапазон. Тоест една среща не трябва да бъде 2 минути, защото ще е твърде кратка, обаче не трябва да и 20 минути, защото ще стане много дълга. На вас евентуално ще ви втръсне да гледате, няма да е толкова интересно, динамично и затова се бяхме разбрали по 6-7 минути. Колко са 6-7 минути там, аз не знам. Те затова имахме човек, който ни даваше знак, когато минат 5-6 минути и ние ти казвахме... Отивай към финал. Да. В началото беше същото, когато момичетата идваха, за да мога аз да ги одобря или да ги отхвърля, като в едно наше любимо предаване казва се одобри или отхвърли. И там идва някой момиче, почваме да си говориме, минават няколко минути, одобрявам те. И те почват да ми говорят, виж сега, това е много дълго. След малко идва някаква здрасти, отхвърлям те. Ама това е много кратко. Да бе, то, защото идеята, нали, на първия кръг е да дойде момиче ти, просто да я прецениш дали ти харесва визуално, да си кажете 2-3 думи и това е. А ти имаше, не помня с коя, дето почна мусака, домати ли, еди какво си или какво беше тук, дето това е по принцип е за вече за следващите срещи. Позицията на регулировчика, която не, това е готино, защото ти каза, нали, позицията на регулировчика, да, не. Имаше там едно момиче, което, понеже нали са 12, обаче няма как за последния кръг да останат 12-те и аз трябва няколко да отхвърля. Не, по принцип. А на мен отвътре не ми идва да им казваме, не, ти трябва да си ходиш, защото си грозна. Не ми е удобно. Не, че съм го казал по този начин, но просто не ми е удобно да го казвам и на всички. Айде, одобрявам и те изведнъж ми казват, виж са, не може така, трябва някой да отпадне и аз следващата идва и отпадаш. И тя тъкмо да си каже, това беше едно момиче Никол, което после ме отряза и тя тъкмо да си каже там на визитката защо според нея съм я отрязал и те ми казват слушалката, айде одобри, какво толкова и аз влизам и шегувам се, одобрявам. Ама тя, защото стана симпатична на Анди и Анди беше инициатора да каже и да. Виж... тя понеже симпатична на Анди, той иска с мене да я сватоса. Да й даде шанс, не знам. Разбирам.
Идеята е, че аз го гледам мъци на екрана, защото ние сме на втория етаж, нали, ние изобщо не сме в студиото, ние сме на далечна дистанция от случващото се и гледаме на един монитор какво се случва в реално време и коментираме. И го гледам мъци, да, реагираме и гледам мъци по едно време, нали, чака някакво момиче и седи. Значи до сега имам 7, да, 2, не, значи трябва да кажа още 2, не. Изобщо даже не му пукаше кой ще влезне. Той си ги смяташе. Сега ще кажа да, застанат 7. Виж, по принцип може да кажеш на всички да. Ма няма да е интересно за контента, защото хората обичат да има и малко интрига. И от тази гледна точка е хубаво да махнем някакви. И след това с 12 момичета да имаме такива срещи и те да са толкова дълги, ще да стане много трудно да не говорим, че тук вече бяхме каталясали от снимане. Да, ние това сме го снимали тук в 10 вечерта, а първото видео, което почнахме да снимаме, беше в 8 сутринта. Ние бяхме повече от 12 часа на снимки, постоянно на крак. Това е трето видео, което сме снимали в този ден и на едно от другите момичета казвам нещо за един обсарина, май да ще стигнем и до там. Да. Между другото, ако има момчета и момичета, които имат желание да участват в такава концепция, да излезнат срещу някой известен или нещо на срещи или така нататък, може да ни пишете лично в Instagram или да напишете отдолу някакъв коментар, защото така или иначе ще набираме хора за бъдещи такива видеа и ако имате желание, ще се радваме да ви включим. Трябва да имате над 18 години. А някой, ако иска да ни стане координатор и да търси хора вместо нас, да заповяда. Да, някой ако му се занимава и знае, че има контакти, ние ще му платиме нещо да се занимава с търсенето. Нещо ще му платиме много. Така как се мотивират, бе? 100-200 не ще ядеме така да намери 10 човека. Да, той какво? Звъни телефон и урежда. Някой ако не дойде има неустойка, 1000 лева. Не човек. Бели кахари. Що? Тази среща приключи. Довиждане. Браво, мъци! Според мен срещата с Мъци протече изненадващо не толкова странно и много приятно. Пак да кажем, че те нали са окъткани нещата, те са били много по-дълги всяка една среща и ние горе много се забавлявахме между другото с тебе. Чувах! Да. То се чуваше, защото ние бяхме много шумни, да. Да, чуваше се. Дани беше много впечатлен от моите актьорски заложби, мисля, че. Даже след третото момиче, което спечели след това, се качвам горе и Дани е някакъв брат, това беше за надвис, не знам какво направи, леле човек. Той е много впечатляващ се, господин Бошков. Той Дани е много готин, защото той се кефи на хората. И като види потенциал в някой човек, не му е проблем да му каже Ева, много добре се справиш напред и какво си смисъл. Дани е човек, който винаги ще ти подаде ръка и ще ти помогне. Аз го познавам от 5 години. Не е завистлив. Не е завистлив. Така, имахме близост между нас, сравниме с майка си, което е добър знак. И смятам, че имаме потенциал. Обаче, аз мисля, че Веселка знаеше, че нещо се случва. В смисъл, че това не е истински дейтинг, защото първо, че аз имам приятелка, дори да си търся жена, едва ли ще я търся по този начин, нали? За нея беше ясно, че това цялото нещо е шоу и дори да не е знаела за слушалката в ухото ми, знаеше, че има нещо и със сигурност се очаквала да се държа неадекватно. Да. Някои от другите не знаеха. Някои не знаеха, да, ма тя Веси и в нашите среди аз ги викнах с котарачето, колкото е така някаква изненада за тебе, не знам. Мислех, че се зарадваш да ги видиш, защото ти ги харесваш. Аз? Не. Значи, изненадата беше развалена. Първо, моя брат Йони ме познава и знае, че аз мразя изненади. Защото не знам как да им реагирам. Нали? Аз реагирам в момента, пенсионирам се от това. Мога да правя реакции, обаче когато някой ми направи изненада, имаш рожден ден, изненада в 12 часа, аз не знам как да реагирам. И съм някакъв, благодаря за изненадата. Не знам какво да направя. Не съм разплакващ се тип на такива неща. Не е нужно да ревеш, ама то не е нужно и да се изненадваш. Важно на тебе ти е става много приятно, като съм ти правил някакви изненади. Винаги ми става приятно, като ми правиш някакви изненади, но в случая не се получи, защото аз съм на последния етаж, да кажем на 5-я етаж, а всички участници са се събрали на 4-я етаж. Те са на терасата на 4-я етаж, аз съм на терасата на 5-я етаж, някакво детенце. Ама той не вижда какво стана на долната тераса, защото аз не виждам. Аз много умело криех всички, той наистина да не знае кои са участниците. Да. Само аз знаех кои са участниците. Изведнъж някакви деца долу видяха, че снимаме там и седят на терасата и може ли да слезнете да се снимаме, ние сме ви големи фенове и по едно време почват да крещят Котараче, много те харесвам. И аз съм някакъв. Не, знаеш ли как? Те се едно нарочно го направиха като саботаж, гледат нагоре към мен и са някакви Мъци, Котарачето е тука и Веселка е тука. Точно все едно искат да преебат изненадата. Съм някакъв дружбенски чеда. Ако ми си много стърчи корема да ми кажеш
Така, може ли да направим едно интро как влиза тази красавица? А тук какво съм искал да кажа? Изобщо нямам спомен. Кажи, че много изтърчи корема. Много ти изтърчи корема. Тя миня, лака, Така да смея се научиш? Да сядам ли? Освен ако не те боли дупето, може да сядаш, да. Импровизация. Да. Вие не сте толкова груби и не бихте му го казали по този начин. Защото това не е перука, нали? Не е перука, разбира се. Защо мислиш, че е перука? Защото е доста дълга. Не, ма няма нищо лошо хората да носят перуки. Това да не мислиш, че е моята коса. Ние трябва да ходим до Турция. Ако не беше моята коса, щях да си сложи и отзад. Обаче, знаеш какво? Аре да не го правим декември, да отидем януари до Турция, защото декември влизаме в кампания, в Конданс ще има много работа, с нашите видеа ще има много работа, трябва и подкаста да си подкараме. И демонът от Панагюри ще излиза, и изобщо ще са 1000 неща, дай да го оставим за януари, което е пълно мъртвило навсякъде и монетизацията пада. Може направо да отидем да живеем в Турция за 3 месеца и после да се върнем на високата монетизация. Това съм аз и моето меркантилно мислене. Вие ме познавате. Слушам, няма да отворим темата, но в бъдеще мога да отворя теб в леглото. Няма да отворим темата, но бих могъл да отворя теб в леглото. Ми трябва да се постараеш, първо кажи за парите. А това е котарачето и неговото меркантилно мислене. Да. Истината е, че няма как да отвориш мъж. Защо така ми го съобщаваш? Това се съобщава по-такова, трябва да кажеш, не виж сега, трябва да ти обясня. Не, ние сме Кейт, твоя брате. Искам да кажа, че този процес на отваряне е само за момичетата, защото има девствена ципа, която при първият полуфакт бива разкъсана. Затова тече кръв, да, знам. Не винаги тече кръв. Не винаги, но в повечето. Мене от 50 отнети девствености при около 40 текло кръв, при 10 не. Малък процент. Такава ми беше професията преди да стана ютубър. Разбивач на ципи. Да. Викаха ме, за да бъда първият на дъщерите им. И затова ти плащаха по 20 000 лева на... Да, това да не е, защото не трябва да е случайен човек. Първия път трябва да е специален, да се помни за винаги. Знаеш, какво разбрах наскоро, че в порноиндустрията, когато снимаш, порно, в което ти разкъсват ципата, да го кажа така по-интелигентно. Смисъл, си девствено момиче преди това, и първият ти път е в порно. Да, ти дават луди пари. Естествено, че ти дават луди пари, това е once in a lifetime. А взимаш много повече пари, ако примерно си на 30 години или на 40 години и те за пръв път. Човек, то 40 годишна... Значи, представи си, жена, която е на 40 години, още е девствена. Със сигурност има някакви проблеми около нея, свързани с възприятията и това, че е много притеснителна, такива неща. Не, представи си, че знае от 18 годишна и знае, примерно, се каже, че ако е на 40 години и за пръв път прави секс във видео, ще й дадат 1 милион. И може да е някаква амбицирана. Не си струва според мен. Защото ти за 40 години можеш да създадеш семейство, няколко деца, даже вече децата ти може да са големи, да започнат скоро време да мислят за собствени деца и 1 милион може и да си направила за това време. Даже ако живееш в САЩ, примерно, е много възможно да си направила 1 милион. Не, аз така хипотетично го казвам, но просто е интересно като факт, аз не знае. Като казвам много, нямам предвид 100-200 лева, на 100-200 милиона лева. Ти мръсен голд дигър, харесваш ми. Ти мръсен тигър, харесваш ми. То тук даже не се чу. Даже аз сега не чух Анди, че казва голд дигър. Да. Ама тигър звучи по-добре. Не, пак звучи добре, да. Така ли? Говоря на себе си. Накарай котарачето да правите лицеви опори. Ще ти докажеш. Да, знаеш как ще ми докажеш? Как? Като правим лицеви опори. Моля? Не! Той Люси тук наистина не можеше да прави лицеви опори, ама той според мен е на психологическо ниво, защото Люси е много набит мъж, а то не е толкова трудно да направиш 1, 2, 3 лицеви опори. Да, ама той е такъв изграден образ, че сега натоварване физическо за него е кошмар. Абе, кошмар. Не го взимам по строежите понякога, ми лепи гипс картон. Кошмар. Не! Айде! Само 3. Само 3, госпожице, хайде. Като не можеш да правиш лицеви опори, как ще издържиш на моето темпо в леглото? Готова? Щях да кажа готов, извинявай, понякога те бъркам с мъж. Въпреки, че ти не си. Така да не си нараниш коленете. Слагаш ръцете така, не толкова опънати настрани, повече ги приближи до тебе. Така. Можеш ли да направиш 3? Дупето по-надолу, Обаче тук много си личеше, че котарачето наистина не е правил лицеви опори и не знае как се прави цялото това нещо.
Айде още две. Това ще го броим за една. Вече така едно, Така? две, Ти как можеш, бе? три. Ами защото не съм 130 кила котараче. Ти ги правиш някакво много странно лиците, опоред така с тия ръцете. Да. По принцип има няколко различни много начина видове, да правиш. Има един диамант се казва, което това е много трудно. Нали, да е така с тия ръцете, е така да правиш. Но по принцип, като правиш, трябва да с тия така ръцете и тук така. Нали, може с широк разхват, а ти някаква е така ги правиш. Ами така е Което е по-трудно. някакво странно. Ако са... не е чак така. Някакво такова, ама като са ти така май е по-трудно и ти натоварваш различни мускулни групи. Малко с ти по-разперени ръцете, Да, се всичко такова заразиш. на рамото. По-тясното ти е повече за гърди да влиза. По-големите си ти за отзад за гърба. Вече съм далеч от тия неща. Аз съм тигрица, бе. Стегни се, тигрицо, направи две, направи още една. Какво ще кажеш тук за казармата, за монтажа? Много лошо изрязано. Даже и шапчица сте свали. Затова е хубаво да се използва така бял фон, защото може да се изреже лесно. Сега зеления фон може по-лесно, ама много ще бие на ако очи. беше с бели дрехи, ще е тегъл. Аз съм хем малко по-мургав, хем... Супер си ти, точно за белия екран си. Благодаря. Аз съм... Черния лорд на белия екран, така съм те кръстил. Аз си съм черния лорд. Да. Тоест Волдемор. Да. А той е бял. Много сега буквално възприема всичко, значи. Искам да видя, че можеш... Ама то, идеята на лицевите опори е в вдигането, а не в падането. Други неща, искаш ли ти докажа? О, господи, вече ми доказа. Как? Заповядай на стола обратно. Чакай. Помоли го да те целуне по челото. Можеш ли да ме целунеш по челото, както правеше баба едно време преди да почине? Виж как си ги доукрасявам. Няма лошо да украсявай си. Благодаря, защото иначе ще ме цункаш и по челото, ми не е толкова забавно. Аз не съм забавен. Не искам да те обидя, но не е толкова забавно някой да те целува по челото. Искаш ли? Да. Не, се. Обаче казвам ти, че който ме цунка по челото ще почине. Много е готино. Това даже го бяха направили на TikTok, който имаше 8-9 хиляди харесвания. Обаче не го беше качил ти. Не съм го качвал. Ти знаеш ли, че ми изтриха TikTok-а ми изтриха. И ми написаха, че са ми сложили някакъв страйк на TikTok профила от това твоето видео, дет качих в. А имаше примерно 100 няколко хиляди гледания и не знам защо. То не беше някакво много фрапантно. Не, това беше за дето говорите за някаква мусака и че доматите дали били плод или зеленчук. Това беше. Много сенситив тема за произхода на доматите, за как се категоризират. Сега си го апилнах и не ми го върнаха и ми казаха, че даже са ми наложили някакъв страйк на канала. Защо нямаш цици? Ти нали кажа, че ще ми сложиш? Да, но ти защо нямаш? Нали си истинска жена? Истинските жени имат гърди. Защото не всички жени имат цицки. Да, има такива, които нямат. Има едни жени, които като ги погледнеш, изглеждат все едно са мъже с капачки от кола. Тук визирах певицата Ева. Тъй като... Благодаря за поясняването. Прави един литературен прочит на моето участие. Визирах Ева, защото тя има малки, но много хубави гърди. В предишния сезон на къщата на инфлуенсърите стана на въпрос, защото тя си махаше сутиена и те не го цензурираха, защото... Няма проблем. Защо да го правят? Има малко гърди там, да, наистина. Да, разбира се, че искам да пипна. Заповядай тук. Я да видиме. Охо! Виж това! Млекодойна си! Оближи се. Така. Да. Стига, разбрах вече. Изпусни си някъде телефона и го се натопи, все едно искаш да го дигнеш, ама нарочно си го направил. Мале, тук така ти го изстрелях, не знам как си ме разбрал. То само като кажеш изпусни си някъде телефона, то се подразбира какво ще е следващото. Подразбира се, защото ние с тебе се познаваме. Това ако някой друг ти го каже, сигурно няма го сванеш. Ревнуваш ме от някой, който не ми е казал нещо, така ли? Не бе, просто защото ние и с очи се разбираме. Значи предлагам да заема мястото си отново, но изпуснах си телефона. Ей, педал! Мислех, че ще го цензурирате! Защо? Сега хората ще ме помислят за хомофоб. Вие нарушавате моето лично пространство. Това, че аз съм мъж, а вие сте жена, не означава, че не може да ме асалтирате сексуално. Ще те осъда, че ме накара да правя лицеви опори. Как ще ме осъдиш? Сега ще отида в съда и ще видиш. Има записи, обаче те са в мое притежание. Няма какво да направите. Нищо. Ще духам на съдията и ще те осъда. Дано да се спре до съдята. Тази госпожа. Много е разкрепостена. В такъв случай ще се видим в съда, госпожо. Лек ден. Така ли? А парите кога? Съм съдията да кажа. Парите с 5 години толкова продължават. Кажи, че ти си съдята. Между другото, аз съм съдята.
Така ли? Да. Ако искаш да се разбираме вече или не? Абе, на петна ли ми седи отзад главата? Или нещо от светлината е така? Защото аз отзад не мога да се видя, нали се възстановявам са от... Не, светлината е добре. Екстра си пускай. Айде първо да си направите визитката и тогава. Добре. Истината е, че аз имах и координаторска дейност. Там местех мебели, когато се не е наложи нужно по принцип, защото знаеш колко е странно, как ти изведнъж се държиш като олигофрен, свършва срещата и си някакъв... Застани тук да си направиш визитката. Ох, не ме пипай. Изобщо това не ти е работата. Там имаше координатори и всякакви хора. Да, обаче аз исках да го свърша като хората. Браво, благодаря за загрижеността. Ама не, защото когато срещата свърши, аз си представям, че кадъра също спира и след това сме на визитката. И затова започвам да им говоря с идеята, че който след това монтира, ще знае, че това, което след това започвам да им говоря, когато спирам да бъда... Ето да е сега тук, нали му казвам, айде да започнем да спреме, направи си визитката. Тук се държа по различен начин. Чакай. Между другото, аз съм съдята. Така, тук още съм в роля. Айде първо да си направите визитката и тогава. Добре. Не, тук в случая не, защото имаше ситуации, в които си държиш буквално като някакъв олигофрен и после си някакъв миличък. Да, така е. Ама те другите са изрязани. Сега тук, дете кажеш, пора си направиш визитката, се едно, нали искаш да приключиш срещата. Струва ми се, че на следващата аз си казвам, извинявам се за срещата, така и си тръгвам и са го оставили. И това, дето продължавам нагоре, защо са го оставили? В предишния епизод с Нори беше готино как се качва нагоре. Да, що и твоето допаране е зле. Абе ти, добре ли си бе? Защо си такъв развратен? Какъв? Аз развратен. Благодаря. Сръбски уча в момента. Защо мислиш само за... Защо не мисля? Брат, ти ми вкарваш някакви тук истории с някакви неща и на мен ме изкарваш развратен. Да, ма тия истории нямат нищо общо с това, че аз няма как да съм развратен. се вижда дупето. Аз няма как да съм развратен след това, което ти ми каза, разбираш ли? Аз се отричам от секса след това, което разбрах, което ми каза току-що. Тогава напускаш веднага. Чао. Какво? Добре бе, кажи ми. Срещата приключи. Мъци, ти си... Ти си бръкна в ухото и ми пипна ръката. Да, бих имал много дълга връзка с Мъци. Смятам, че животът ще ни е прекрасен. Котарачето е ясно, че той е несериозен образ. Тук изобщо не говорим за някакви такива неща и да си говори тъпоти. Нали това тук? Не, защото другите момичета си говориха наистина какво мислят за тебе след срещата и наистина дали биха излезнали втори път и така. Докато Котарачето е ясно, че тук е малко сатира. И другите момичета не съм сигурен доколко приемаха това на сериозно и доколко знаеха и си мислеха, че... Зависи, те ако са гледали примерно Sidemen, американските концепции, 100% знаят за какво става въпрос. Пък и няма да ни е много дълъг, защото той обича трупове. Бих се радвала Мъци да ми е супер дади, защото ще ми даде пари за цици. Той първо коса да си сложи, па тогава ще прави цици. Аз и да си сложа коса или на него да му сложа коса, защото май и двете... И двете са адекватни. На Котарачето така му отива. Да. Не колкото на мен ми отиваше за старата ми коса, де. Хриси, какво прави там? Тя е много мълчалива. По принцип, Анди и Дани просто ми съобщиха, че Хриси чало да дойде да реагира с нас. И това беше. Ти трябва да имаш малко повече воля и да кажеш не. Сета, нека си седи какво. Виж, че тя почти не говори. Па и да говори Сета, да има някакво присъствие, мога па да измисли нещо. Аз съм зодиовен и изобщо не вярвам в зоди, но освен това съм един много проклет човек. Когато някой иска да стане на неговото, това означава, че ти трябва да искаш да не стане на неговото. Просто без да има причина за това. Само и само да не е щастлив човека срещу тебе. Така се движи света. Ма те не са щастливи, че тя е дошла. Те се оплакваха, те реваха, вика тя Хриса им каза, че ще дойде. Ние не искаме да идваме, аз викам, добре, нека да дойде. В такъв случай нека остане. Да, затова го направих. Значи Мъчи искам супер спокойно да си говориш с момичето и изведнъж просто да изтъряшаш, да започнеш да крещиш. Добре. Ужасно много се забави. Съжалявам. Всъщност познаваме ли се? Не. Аз преди това не съм ли одобрил? Нали, имаше едно момиче, което седна там, мисля, че последното момиче, то беше с очила, май сега завършваше. Момента, в който аз съм я одобрил преди това, липсваше и май после го добавихме. Ама го има вече. Предложи и водата и кажи, искаш ли малко ракия? Това е обсерин, който си разтворих, 17-тия ми за днес. Чувствам се ужасно, много ме боли глава. Така е.
Това исках тук да кажа, че наистина беше Упсарин и не е 17-я, но мисля, че втория или третия. Малко се преувеличил, само няма проблем. Да бе, ма смисъл, изпил съм да кажем 3 Упсарина. Аз когато снимам и ме свети светлина, има много чакане и е на такива снимачни площадки. Ти ако изпиеш 17 Упсарина, тебе кръвта ще е не вода, ами не знам какво. Газ. Нали знаеш, че тя разрежда кръвта? Да бе, знам. Да. Но и аз съм така. Примерно, когато съм бил футболист, когато играя, всичко окей. Обаче да застана и да гледам цял матч 90 минути, така да се взирам. Само след това ме боли глава. Така на такива сетове, метове по цял ден също почва ми се цепи глава. Чакането е най-изтощителното. Аз, нали бяхме в Хърватия преди няколко месеца за някакви твои снимки, дето снимките бяха да кажем половин час, обаче ние отиваме на мястото. Уточни са какви снимки, защото хората ще кажат снимки Хърватия за половин час. На спин-оф на Game of Thrones. Той играеше един от гейовете. Не бе, снимахме за СРВ, мисля, че за СРВ някакви, смисъл снимки, видеа в студио, пак такива тип тези. Ние отиваме в 12 часа, те ни казват, че има леко забавяне, ще започнат в 1 часа, после ни казаха в 2, после в 3, отидохме, обядвахме, ходихме по някакви молове да чакаме и накрая мисля, че към 5 часа свършихме и аз бях каталясал, все едно съм свършил кой знае колко работа, аз даже нищо не съм правил, той се снима. Последния ден от Хърватия, като трябваше да си ходим с самолет, в смисъл, нали, до летището трябваше да напуснем хотела в... Аз съм Башар. Аз съвсем го бях забрал това. Да, трябва да си напуснем хотела в 11, казаха ни в 10, аз звъннах да питам дали няма как да го освободиме малко по-късно и той добре в 11. А на нас полета ни е от 8. 11 o'clock. Да, а на нас полета ни е от 8. И ние какво да правиме? Дигаме си багажа, защото ние сме и с много багаж, освен това, отиваме в Макдоналдс. 8 часа в Макдоналдс. Мале хора, изгледахме 2 части на Хари Потър в Макдоналдс. Да. Пукахме мак тостове постоянно, сладоледи, пайла. Ама разбираш, защото ние сме с куфари, с багажи, това онова и няма как просто. И седяхме 8 часа в Макдоналдс. И ширкия? Да. Аз не мога да ти предложа, но се радвам, че искаш. И какво само аз ще говоря? А тук нито тя ми говори, нито вие ми говорите в слушалката и аз не знам как да поддържам разговор, не знам какво да правя. Не, че не знам, ама ми трябва малко време. Ами кажи нещо интересно, за да ми спечелиш вниманието. Ти трябва да спечелиш моето внимание, кажи ти нещо интересно. Добре, какво правиш в свободното си време? Много интересно. Кажи нещо интересно, какво правиш в свободното си време? Нямам никакво свободно време, постоянно правя някакви неща. Днеска е неделя, тук съм от 8:30 сутринта. А защо викаш? Почни да говориш като ленивец. Викам ли? Да. Не знам. Викам, защото ми се вика! Защото съм тук от 8:30 сутрин. Това беше готино да ти го пуснах и ти как го изигра. Да, ама тук установих, че ако направим нещата лениви и бавни, ще попречиме на динамиката, която вече е в градация нагоре. Не бе, добре, супер. Това... Да, и се чувствам ужасно и ме боли главата и не мога повече да се занимавам с тези неща, защото знаеш колко пари ми дават за да съм тук сега? 6000 лева! Все пак благодаря, нали? По-добре отколкото без нищо. Сега толкова съм имал толкова сърце, но и приятели сме, това е колегиална цена. Приятелска цена. Не, ако не бяхме близки, нямаше да се съглася. Много добре знаеш, така че хубаво си опекал работата преди 2 години. Да, това ми беше плана. След 2 години, да. Ти не си планирал, защото... Никой не ти е казал в ухото да забиваш. Сигурен ли си? Това е прашинка в моята банкова сметка. Ти би се занимавала с неща цял един ден. Аз съм... Тук нещо са изрязали. Според мен е имало забавни неща, които са били изрязани тук. Не, това е добавеното. Един голям океан. В океана има попчета, има и сафрит. Знаеш, аз го изрязах. Да, защо го изряза? Какво беше? Я чакай, сега да кажем на хората какво беше. Нещо беше за тебе. Ами, защото ти много грозно се изрази. Какво казах? Аз ти казах нещо в слушалката, по някакъв повод, не помня какво, че нали, това е канал на Йони, между другото, че сме гей двойка. Което никога не сме го казвали. И тя пита, ма как така гей двойка, и ти викаш, ми е така, защото го е. Да, ма беше много смешно това. Не, беше много грубо. Вие сте гей двойка. Гей двойка означава, че го е. Да. Ама то беше като част от ролята. Знаеш, че винаги съм нежен в словата си. Прегледахме го с Анди и Дани и с майка им. И... естествено, че така ще кажат. Без но аз го изрязах това. Има всякаква риба, т.е. аз мога... Иван, каква риба е?
Йоан е най-хубавата риба. Ето, това не е грубо вече, нали? Не е. Си най-хубавата риба. Попче. Аз хванах гонорея. Тук това ми се говори слушалката, ама айде, аз нека и за зрителите изглеждам като не вменявам, че сам си ги измислям тия неща. Добре. Тази дума добре, че беше Мони Зенгенер, да я научиш от нея. Логорея е. Гонорея е венерическа болест. Логорея е да имаш какво да нямаш какво да кажеш, но въпреки това да искаш да говориш постоянно. Аз мислех, че тук това си имал предвид. Не, венерическата болест имах. А на теб коя ти е любимата венерическа болест? Коя ти е любима венерическа болест? Нямам такава. Защо? Защото имаш... Не мачкай шишето, чува се много гадно. Не мачкай шишето, чувства се много гадно. Смей се. Извинявай, психиатър. Аз тук, по време на тази среща, тя накрая това момиче спечели, защото аз казах, че който най-много съм изтормозил, той ще спечели. Докато го снимах това, го виждах като много по-епик. В смисъл с много повече крещене, много повече хвърляне напред-назад. Той имаш хвърляне на столата. Да, обаче така като го гледам, ми е по-някакво... Там като си на място и го изживееш, е много по-добре. Това е нещо като Коледа. Защото се чувства много странно. Знаеш, че можеш да правиш така. Хо-хо! Тук с общия кадър щеше да изглежда много по-добре, защото то наистина се изстреля. Ядо си от нищо, почни да крещиш и путни стола. Ето така. И тук също нещо е рязано. Не, това си е така. Нещо трябваше да искаш да крещя ли? Са да крещя ли? Ето така. Нямам спомен, човек. Ние 3 видеа, аз нямам спомен какво сме говорили, какво не е. Да, и аз не си. Кажи, това е срещата, благодаря ти, чао. Това е срещата, много ти благодаря, чао. Беше прекрасно, великолепно. Успях да си почина. Стани си тръгни. Беше ми много приятно. Сестра ми след малко влизам. Кажи да не влизам. А дали някой ми вярват наистина? Сигурно има хора, да ти се връзват. Ама ти трябва да... Аз съм със същата тениска. Мислих да го изкоментирам, викам, няма смисъл. Аз съм, отвратително е това. Как може да съм с моя собствен бранд? Ето тук излизам от роля. Тройка въпросителен знак. За твое спокойствие, май знаеш, че аз съм със същата тениска. Там ли? Да. Ямате гущна. Виж ми ти, бе. Ма не се убиваш комар на гърба ми. То наистина имаше комар. Тройка въпросителен знак. Какво? Ти трябва да си направиш. Ето тук и обяснявам за тия неща, очаквайки, че никой няма после да го включи след монтажа, защото срещата е минала. Те са го включили, защото той Анди ти говори. Тройка въпросителен знак. Аз нямаше да разбера тройка въпросителен знак. Аз не знам как успях да разбера. Не, аз поназнайвам вече андишките термини. Тройка въпросителен знак. Какво казах? Тройка въпросителен знак. Тройка въпросителен знак. Ама вие не ми го пишете това, бе. Искате ли тройка с сестра ти? Не знам, пития нея. Добре, ще... Тя каза да. Ти разбираш, че това мога да предадеш за надфис, брат. Ето. Човек. Аз мисля, че даже съм по-добър в други неща, в страни от актьорстването. Талантливите хора сме талантливи, Благодаря. Добре, местим се накрая, за да видим на кого давам короната. Ти каза току-що. Да видим как давам короната. Това корона е, купичка имаше корона. Стигнахме и до финалната част, където Мъци трябва да избере една измежду всички. Какво ще избере той? Останете след рекламите по Нова телевизия. Забавен съм. Ли си на 3-2-1 да избереш своята победителка? Да, дай да кажа първо. Мани, тениската ти си със същите панталони, освен това. И със същите обувки, освен това. И със същите обувки, освен това. Аз съм със същите обувки и пак с бели чорапи, обаче не съм със същите панталони. Които са ни еднакви. Ние, айде да отидем до мола. Както почнем да инвестираме в YouTube, нямаме пари за дрехи. Да, затова всички най-популярни ютубъри ходят супер скромно. Ама то така е тъпо, защото сега хората ще кажат, те имат 2 чифта дрехи, а в същото време... Ние си ги менкаме, така в същото време това нещо е снимано преди 1 месец. Да. За пръв път от 1 месец. Тя косата ми е малко по-къса там, после стана малко дълга и аз я подкъсих и сега изглежда по същия начин, така че може да решат, че е снимано ония ден. И е качено преди 10 дена. Кажи защо избираш тази победителка един път за Аз реших да избера победителка, която е останала най-потърпевша и най-изтормозена от моето поведение. Искам само да направя един експеримент. Според вас, коя е най-изтормозена се чувства? Те знаят само собствените си
Да, ама чувствате ли се изтормозени? Значи, които са изтормозени да дигнат ръка. Ма Теди как гледа дали е сама или някой друг, Какво? Добре, значи... Не, всичките сте изтормозени, не бъдете толкова скромни. На мен щадете, наистина бях доста непослушен. Добре. 3, 2, 1. Катрин. Ма да видя как се стреснах. Гледай. Тук искам също да направя една критика. За нас това са непознати момичета и Котараче, и Веселка, но останалите са за нас непознати момичета и ние не им знаем имената. И аз като кажа Катрин, това би трябвало да е голямата изненада, все едно печели и Катрин Зита-Джонс. Обаче зрителя не знае коя е Катрин, тя даже е скрита зад тебе и дори не я вижда. Затова по-скоро трябваше по някакъв начин да я телепортираме там. Да, ама не, то в първия път румбата като спечели, виж как излезна, тя просто беше толкова стъписана, че си седеше там. Какво съм направил? Не знам. Ти го отнесе най-много. Съжалявам, ела да те гушна. Много съжалявам за което, но ти печелиш. Благодаря на всички ви. Ами мисля, че с това... разкритие. С това разкритие, да, елегантно сваляне на перуката, можем да кажем край на реакцията до края на тази година. И край на кариерата. Подготвяме нещо съвсем ново, т.е. аз подготвям и он си подготвя неговите неща, ма ние се разделяме. Що? Ние в професионален план се разделяме, преди правиме един и същи контент, реакции, такова. Сега всеки поема по собствен път, ще спреме да се виждаме толкова често. Как ти участваш в мои видеа? Те виж, че в моите видеа има много хора. И имаме и подкаст, който трябва да стартираме. Пишете на Йони, защото той нещо е малко такъв незанимателен. Какво да ми пишат? Пишете му да пускаме подкаста. Пишете ми да пускаме подкаст. Така че това е. Добре. Хора, благодаря, че бяхте с мен през тези 4 години на реакции. Дано останете и с мен в следващите 4 години на не знам какво. За 4 години, иначе за близко бъдеще знам. Очаквайте нови апдейти, абонирайте се за канала и за този на Йони също. Thank you very much, guys. Love you. Love you. And see you soon. Ай, чао! Love you.